Малко са реликвите, свързани с Васил Левски, оцелели след освобождението. Безспорно, една от тях е знамето на Карловският революционен комитет. Ушито през 1871 година, то се запазва до средата на 20 век, преди мистериозното му изчезване. И до днес не може да отговорим на въпроса какво се случва с оригинала на знамето, но благодарение на запазени спомени на съвременници, подробни описания на знамето и негови снимки, днес ние знаем много интересни факти за него. Несъмнено, неговата история е тясно свързана с тази на революционния комитет, основан от апостола на свободата в родното му Карлово. Васил Левски остава в нашата история с най-голямото си постижение – изграждането на широка комитетска мрежа в българските земи под османска власт, които трябва да подготвят народа за бъдещото въстание, което той чертае в своя план за извоюване на национална свобода на българите. Съвсем естествено е в своя роден град той да изгради един от първите революционни комитети. Той има своята естествена среда, ученици, с които той се познава от училището в Карлово, негови приятели, негови родственици, и през 1869 година, според спомените на Васил Караиванов, се случва една сбирка в местността недалеч от града Млатишунка, където се събират другари, приятели на апостола и поставят началото на изграждането на Карловския революционен комитет. А той има своята предистория, вероятно и в младежкия кръжец, който съществува в Карлово. Читалището от 1861 година, в което естествено членуват най-будните младежи в града. Ученолюбивата дружина от 1869 година. Събрани в Млатишунка за първи път, по-късно те се заклеват, създават Карловския комитет, в който най-напред се включват лица като Стефан Странски, Георги Савов, Илия Миланов, Васил Караиванов, Никола Гичев, Петър Попов, Васил Платнаров, Ганьо Маджареца. По-късно в комитета ще влязат и хора като братята доктор Киро Попов и Константин Попов. Илия Рачев, Иван Грозев е един от активните помощници на Васил Левски, без дори да имаме категорични данни, че е бил член на Карловския комитет. Той именно занася в Ловеч Карловския закон, така наречен, които са елементарни първоначални правила за изграждането на комитети в различните селища в България. Въпреки че един от първите комитети, Карловския комитет, за съжаление, няма достатъчно документални данни каква дейност е развивал. Но от едно от писмата на Васил Левски виждаме, че той критикува много остро своите другари в Карлово във връзка с организационната дейност. За съжаление, Карловския комитет е имал възможността да съхрани една голяма част от комитетския архив, но това не се случва. Тук Левски често е пребивавал за повече време, кореспондирал е с различни комитети и дейци, но цялата тази архива не оцелява във времето. Единствено няколко писма, които Васил Левски е оставил тук в Карлово, по-късно са запазени в преписи от Васил Платнаров и Христо Загорски, но за съжаление техните оригинали така и до днес не са открити. Комитета в Карлово играе важна роля и в куриерската мрежа. Тук в Карлово е един от най-верните помощници на апостола Ганьо Маджареца, известен като Тракийската поща, който осъществява редица мисии в Южна България, заедно с Васил Левски, пренасяйки кореспонденция. И той остава за апостола един от най-сигурните хора, в които той вярва, в чийто дом той отсяда, идвайки и от Пловдив, идвайки от Северна България. Той знае, че винаги в този дом има подкрепа. Според запазените спомени, именно в дома на Ганьо Маджареца е извезено и знамето на Карловският революционен комитет. Роден е в село Маджере, сегашното село Бегунци. Там се раждат двете му дъщери, Мария и Тота.
Но с съпругата му Неда се преселват в Карлово, тук в югоизточния край на града, на десния бряг на Стара река, построяват къща. Тъста на Ганьо Маджереца е помагал доста. Направили са едно тайно скривалище в избената част на къщата, което по-късно е послужило за място за ушиване на знамето. Съпругата на Ганьо Маджареца Неда е наследница на бунтовен народ. Тя също като съпруга си прегръща всеотдайно освободителното дело. Тя е посрещала и Васил Левски, и дейците, апостолите на 4-ти революционен окръг, които са идвали и са отсядали в дома на Ганьо Маджереца. Тя ги е гощавала, дори ако щете съвсем битови въпроси е решавала. И разбира се, е поемала целия риск, както за себе си, за децата си от тази дейност. Ясно е, че в къщата е имало изкривалище, в което са складирали оръжие и боеприпаси. По-късно, едва през 1943 година е правен ремонт на товара и тогава е открито това скривалище с патрони от това време. Именно в къщата на Ганьо Маджереца започва изработването на знамето на Карловския революционен комитет. Планът как да изглежда знамето е изработен от Васил Левски с помощта на Ангел Кънчев, а с задачата за неговото ушиване се заели дъщерята на Ганьо Маджареца Мария Ганева, Тина Поп-Христова, монахиня Ефросиня Цочева и двете племеннички на апостола, дъщери на сестра му Яна, Гина и Мария. Съгласно този план, на лицевата страна на знамето е трябвало да има изправено в стъпил с двата крака върху счупения на две прът на османското знаме. Под лъва трябвало да стои надписът «Смърт» или «Свобода», а над него Карловски окръг. Освен знамето, Карловският комитет поръчва да се изработи и пиринчен кръст, предназначен за върха на знамето. При следващото си идване в града, Васил Левски вижда кръста и не го одобрява, поради което се изработва още един. Днес единият кръст може да се види в Национален музей Васил Левски. Остава въпросът, защо върху знамето е поставен надписът Карловски окръг, след като местният комитет не е преобразуван в окръжен от Васил Левски. Комитета в Карлово има значимо място в региона, макар че нямаме данни по-късно Васил Левски да е организирал тук и революционен център, каквито в края на есента на 1872 година той създава в Голям Извор, а тук в Южна България в Пазарджик, Сливен, Стара Загора, но вероятно е имал идеята и за Карлово да превърне в такъв комитетски център. И Левски, и Ангел Кънчев не успяват да доживеят да видят знамето на революцията развято. Неговата история обаче не приключва тук. Никола Славчев разказва. Знамето е било дадено да се пази в Сопотският женски метох от калугерката Христина Тотева от град Карлово. Тук знамето се съхранява до месец април 1875 година. През тази година, както е известно, бе решено да се обяви въстание в България, за център на което бе избран град Стара Загора. За главен организатор на въстанието тук бе изпратен Стефан Стамболов. Хората на същия прибраха знамето от Сопот и го отнесоха в къщата на Ганьо Николов Маджаров. Карловци не можаха да развеят знамето, което остана да се пази в къщата на казания Ганьо Маджаров. Когато към средата на месец януари 1876 година апостолите от априлското въстание Волов и Бенковски дойдоха в Карлово, за да влязат във връзка с хората от Стария революционен комитет, и тук бе показано въпросното знаме. Волов нарежда същата Мария Ганева да ушие и знамето на 4-ти революционен окръг. Така Мария само за месец се справя с трудната задача. В края на март Волов отнесъл знамето в Панагюрище и по този модел Райна Павгеоргиева започнала да шие панагюрското знаме.
В своята автобиография тя споделя, че е намерила знамето твърде умело изработено от скъп плат. Тъй като революцията избухва преждевременно, когато бунтовниците в Панагюрище научават за възстанала Копривщица, към онзи момент те не са разполагали с друго знаме, освен с второто знаме, което ушива Мария Ганева в Карлово. Помощник апостола и първи историограф на априлското въстание Захари Стоянов, който очевидец на събитията, пише: За щастие карловското знаме се намираше при нас, но без дръжка. Намерихме набързо едно неокастрено дърво, на което Икономов го привърза на 2 на 3, понеже нямаше и гвозди да го заковем. Слънцето бележеше на запад и Киндия, когато ние изхвъркнахме на улицата като вихрушка, с голи сабли в ръце, с зелен байрак. Ние крачехме и на всеки 2 минути песента ни се прекъсваше, за да викаме в синца в един глас: бунт, бунт, на оръжие всички. Така в Панагюрище въстанието е обявено с второто знаме, ушито от карловката Мария Ганева. То е станало главно знаме на хвърковатата чета на Бенковски. Дирите му са изгубили в Тетевенския Балкан при разгрома й. Първото знаме, което ушила Мария, останало в Карлово да чака революцията, дочакало я. При стигането на веста в Карлово, че останието се е вдигнало, Мария набързо завързала на една неокастрена върлина знамето, развяла го на площад Войнишкото, но по редица причини Карлово не възстанало. Всъщност възстанала само Мария Ганева. Справо я наричаме Карловската княгиня. След освобождението Ганю Маджереца и Мария, дъщеря му, били на курорт на лечение в Троян и там се запознали с Димитър Желев Шумненски. Той е бил участник в Сръбско-турската война, после опълченец в освободителната руско-турска война 1877-78 година, по време на която е бил тежко ранен. Куршумът останал в крака му до 60-годишната му възраст, когато най-после е бил изваден от хирурзи. По-късно Мария Ганева и поборникът Димитър Желев създават семейство. 2 дъщери са се родили. Пеша, кръстена на майката на Димитър Желев, Пена, и по-малката Неда, кръстена на майката на Мария Ганева. Едната е родена през 1880 година, другата през 1881 година. За съжаление обаче, самата Мария Ганева не живее дълго. Едва 27 годишна тя умира. В Пловдивския вестник Съединение, брой 68 от 3 май 1884 година е публикуван некрологът на Мария Ганева. На 10 април почина в града ни Мария Ганева на 27 годишна възраст. Тя беше ушила 2 разкошни знамена, които трябваше да служат за въстанието. Едното от тях е в Карлово, а другото, после Панагюрското въстание, намери се от турските власти в ръцете на панагюрските въстанници. И след като се узна, че това знаме е произведение на покойната, улавят я в Карлово и по един зверски начин я отвеждат в Пловдивската тъмница. Ние, карловските опълченци и граждани, които най-силно чувстваме незаменимата закупа, която претърпяваме в Твоето лице, многослуженна и многоуважаема наша съгражданко и патриотко, приеми нашето последно прощение и го занеси във вечното блаженство на вечната ти памет. От страна на карловските опълченци и граждани. Димитър Желев се жени повторно. Дъщерите му притежават безценна реликва – знамето, ушито от майка им. Тежкият недоимък ги принуждава през 1922 година да го продадат на Народния музей в Пловдив. Но родолюбиви карловци събират сума около 23 000 лева с предрешението да откупят знамето от наследниците и да го предадат на ученолюбивото дружество Васил Левски в Карлово.
Знамето, както и двата перинчени кръста, предназначени за върха му и предадени от двете сестри, се съхраняват в музея на дружеството, после в Карловската казарма. Изнасено е тържествено на всички бойни и официални празници. На събора на запасните подофицери в София на 12 май 1935 г. Карловското подофицерско дружество Васил Левски с председател капитан Иван Минчев развява знамето на Левски първо пред всички дружествени знамена. Участие в шествието взима и Пеша Желева, редом с знаменосеца Колю Ангелов. Запазена е оригинална снимка от събитието в личния архив на Васил Ботев в град Карлово. Публикуваната във вестник Родина снимка на карловските участници в шествието пред паметника на Васил Левски в София до сега не е открита в оригинал. Именно през 1935 г. са публикувани и статиите на Стефан Красев и Димитър Страшимиров и на Никола Славчев за знамето, благодарение на които до наши дни достига подробната информация за това как е изглеждало то. Именно тези описания по-късно ще използва и реставраторът на знамето Михаил Малецки. Освен тези статии, знамето на апостола е фотографирано няколко пъти, като запазените негови снимки се превръщат в безценни реликвии. За щастие, във фонда на музея е запазена оригинална фотография, на която много ясно се вижда оригинала на знамето на Карловския революционен комитет. Това е снимка, която се съхранява в архива на Карловското поборническо опълченско дружество. На нея са трима опълченци – Георги Канчата, Андрей Патев и Христо Шарлаганджиев, който държи знамето на Карловския революционен комитет. Освен това, имаме още една снимка, която е правена най-вероятно 1901 година по повод едно честване, и тогава събират всички оцелели поборници, опълченци в града и правят една обща фотография. И на тази фотография отново се вижда знамето на Карловския революционен комитет. А известната снимка с знамето пред къщата на Ганьо Маджереца се намира в архивите на Ана Кузманова и на Иван Драганов като копия, с добавени в долните два ъгъла в овали ликовете на Мария Ганева вляво и на Васил Левски вдясно. Иван Драганов идентифицира фотографираните. Отляво надясно прави са Пеша Желева, неизвестен войник, и Иван Минчев, а седналите са Тота Ганева вляво и Неда Желева вдясно. Ако се опитаме да проследим дирите на знамето на Васил Левски в съществуващите документи или спомени на съвременници, ще разберем, че за него се споменава като за налично знаме през първата половина на 20 век. През 1923 г. знамето е откупено от Пеша Желева, дъщеря на Мария Ганева, която го ушива, и е предадено на ученолюбивото дружество Васил Левски в Карлово. Дружеството от своя страна оставя знамето да се съхранява между бойните знамена в карловските казарми, за да бъде на по-сигурно място, и така до 1944-1945 година. На 9 септември 1944 година в София е сменен режима и България преминава на страната на съюзниците във Втората световна война. Българската армия е изпратена да воюва на запад срещу бившия си съюзник Германия. По този начин карловските казарми остават недобре охраняеми. Според местни спомени, когато бойните действия приключват и войниците се завършват в града, те заварват казармите разбити, а знамето на апостола не е било налично. Тази история за сега не е потвърдена, защото не разполагаме с категорични документални свидетелства. Съществува и друга хипотеза. През 2024 година Даяна Комбова от Национален музей Васил Левски попада на един много интересен документ, който дава основание да смятаме, че знамето на апостола успява да се запази поне до 1948 година. В
тържественото слово по повод 80 годишнината от основаването на ученолюбивата дружина, която е наследена от Народно читалище Васил Левски в Карлово, е записано следното. И ние сме уверени, че нашата младеж, новата младеж, която пази в сърцето си великите завети на Левски, която е вървяла по пътя на Левски, ще разгърне своите сили и ще вгради своя ентусиазъм в величествения дом паметник на Левски. Паралелно с това, нашата младеж трябва да нахълта в читалището и да издигне високо неговото знаме. Това свещено знаме, което и сега се съхранява в неговият музей. Знамето, в което е запечатана кръвта и сърцата на възрожденците. Знамето, на което тогава са отпечатани думите «Свобода или смърт», великият лозунг на Левски. Нямаме други податки, които да потвърдят версията, че знамето оцелява поне до 1948 година. За него не се споменава в запазените документи чак до 1959 година, когато от Градският исторически музей в Карлово решават да поръчат на реставратора Михаил Малецки да възстанови вече липсващото знаме. Михаил Малецки е роден през 1900 година. Той е смятан за основоположник на научната консервация у нас. Освен като реставратор на стенописи и икони през 70-те години на 20 век, той се занимава и с реставрация на множество музейни предмети. Също така прави и възстановки на някои от най-известните исторически ценности. Кореспонденцията между Михаил Малецки и директора на Карловският музей Иван Шекерев започва още през 1959 година с молбата да бъде изработена възстановка на знамето на Карловският революционен комитет, изработено от Мария Ганева. Първоначалната документация, която е предоставена на Михаил Малецки, е възпоменателната книга на Христо Борина и Вичо Иванов, както и една снимка на знамето на Карловският революционен комитет пред къщата на Ганьо Маджареца. Михаил Малецки определя тази информация като крайно скъдна и недостатъчна да се възпроизведе добро копие на знамето. Затова започва свое проучване съвместно с Градският исторически музей, което продължава близо 12 години. Други източници на информация, които използва Михаил Малецки, са списание Родина, брой 197 от 1935 година, където е публикувано описанието на автентичното знаме от Стефан Красев. Събитията около самото знаме през 1876 година са описани в книгата на Георги Станев «Клетва и даването и под бойните знамена», която също е използвана от Михаил Малецки, както и 2 броя снимки на автентичното знаме в по-близък план, в лицевата част и в гръб. След анализът на всички данни, с които разполага Михаил Малецки, той изработва знамето от по-плътен копринен плат от джемвеза в зелен цвят, като за основната бродерия използва 2 цвята сърма, златна и медна. Сребърна сърма използва единствено при пискюлите. Всички букви, лъвчето, инициалите на Мария Ганева, МГ и цифрите са изработени отделно и след това са пришити към основният плат на знамето. Знамето е с размери 96 см на 144. На неговият гръб има пришит бял кръст с 2 ленти, които се спускат от него, които също са изработени от бяла коприна, но е състарена, така че да изглежда по-автентично. Официално знамето е предадено на Историческият музей в Карлово през 1973 година, като то е използвано като основен експонат в експозицията на къща музей Васил Левски по повод нейното обновяване, свързано с 100 годишнината от гибелта на Апостолът на свободата. Днес копието на Михаил Малецки и оригиналният паричен кръст за върха на знамето са част от ценностите, които притежава Национален музей Васил Левски.
По-късно през годините други копия на знамето прави Генка Митева от Пловдив, които днес могат да се видят в Национален музей Васил Левски, Исторически музей Карлово и Исторически музей Панагюрище. Ежегодно знамето на Васил Левски се изнася тържествено при честванията на рождението на апостола на площада пред паметника му в Карлово. Последна от фамилията в къщата на Ганьо Маджереца живее Пеша Желева. Тя записва думите на Васил Левски, предадени от баба и Неда. Като се освободи България, ако остана жив, тази къща ще я позлатя. Тя заслужава това. До смъртта е на 6 май 1964 година за нея се грижи Димитрина Искрова Дочева. Тя, нейните братя и потомците им наследяват къщата. Въпреки многобройните постъпки през последните няколко десетилетия на специалисти в музей Васил Левски, деликатно е отказван достъп до нея. През 1976 година къща музей Панайот Волов към Регионален исторически музей Шумен откупува от Димитрина Искрова дървена софра, на която маджерците са гощавали Васил Левски и Панайот Волов. Експонирана е в специална витрина. Какво се случва с оригиналът на знамето на Васил Левски, ушито от карловката Мария Ганева и нейните помощнички и запазено до средата на 20 век, е въпрос, който продължава да не намира своят окончателен отговор. Дали то е изчезнало по време на Втората световна война или е погубено по-късно? Дали е изгорено или откраднато? Това са въпроси, на които ще имаме отговор само тогава, когато се открият автентични и достоверни свидетелства за съдбата на тази безценна реликва на апостола на българската свобода Васил Левски.